Добро утро, прекрасни хора! Една възхитителна, много вдъхновяваща мисъл, с която се събудих тази сутрин. Една мисъл на моя гуру, както обичам да го наричам, Мечо Пух, един толкова мъдър вдъхновител. Да, ето каква е тази мисъл, която винаги ме кара да се чувствам щастлива, винаги ме кара да се настройвам на вълната на хубавите неща. Давам ти я така, че и ти да започнеш днешния ден с нея, така че тя да вдъхнови, да озари и твоя ден, и твоето сърце, и твоята усмивка, и твоите взаимоотношения. И тя е точно тази. Така е казал Мечо Пух. Какви ли хубави неща ще ми се случат днес? Само си представи, понякога е нужно да провокираш живота, да го предизвикаш лекичко, да направиш така, че да му подадеш сигнал, че очакваш нещо хубаво да ти се случи. Понякога, като че ли просто не вярваш, че ти си достоен, за да ти се случат хубави неща. Понякога просто забравяш да си мислиш, че със всеки нов ден ни се дава една нова възможност, ни се дава едно ново начало, така че да го изживеем по възможно най-вълшебния и магичен начин. Какви ли хубави неща ще ми се случат днес? Този мъдър Мечо Пух, когато си кажем нещо такова, когато започнем деня си с нещо такова, ние всъщност какво правим? Ние се отваряме на честотите на хубавите неща. Отваряме се така, че да ги поканим. Всъщност ние ги подсещаме, ние ги поканваме да навлязат в живота ни. И онова, което обикновено се случва в такива моменти е, че просто ти, настройвайки се на тези честоти на хубавите неща, започваш да имаш очи да ги видиш. Защото, както много често обичам да казвам, хубавите неща са навсякъде и не хубавите неща са навсякъде. Те и двете съществуват едновременно, непрекъснато, във всеки един момент. Въпросът е на кои вибрационни честоти си настроен ти. И когато ти се настроиш на тези честоти мечопуховски и медени, какви ли хубави неща ще ми се случат днес? Тогава ти просто ще започнеш да виждаш със сърцето и очите си хубавите неща, които има около теб. Ще започнеш да виждаш усмивките на хората, малките жестове, които някой ще направи за тебе, прекрасна среща с приятел ще ти се случи, ще ти се обади някой неочаквано, ще ти подари хубаво цвете, някой колега ще направи нещо вместо теб и ще облегчи деня ти. Всички тези неща, те се случват непрекъснато. Но не винаги ние сме отворени, за да ги забелязваме, за да им се насладим. Така че подарявам ти тази прекрасна мисъл. Вземи я, започни деня си с нея. Отвори се и очаквай хубави неща. Защото хубавите неща се случват на хората, които очакват да им се случат хубави неща. Така че нека е вълшебен деня ти, нека е магичен и дагичен деня ти и какви ли хубави неща ще ми се случат днес? Имайте един вълшебен, вдъхновен, много слънчев, много усмихнат и магичен ден. До скоро!